Добре дошли отново в студиото на Добро утро България. Следващите минути сме отделили за новия проект на TV7, който стартира на връх националния празник 3 март. Става дума за историческата сага Дървото на живота. Евтим Милошев, който е продуцент, и Христо Шопов, който аз лично с огромна радост приветствам в нашото студио. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Добро утро. Говорим си на ти, защото се познаваме. Страхотна премиера в неделя. Представянето на филма е бил изключително така. Всички са доволни, които са дошли. Точно така. Аз, Евтим, искам да го питам как се нави да направиш такова нещо, при положение, че винаги се смята, че е адски рисковано. И след толкова години, в които не е имало на практика филм на историческа тематика. В последните 20 и няколко години, в смисъл, откакто избухна демокрацията, не е имало такъв проект. Нито телевизионен, нито филмов. Да, трудно е много. Трудно е, защото е сложно за снимане, защото е по-специфично за снимане, да се пресъздаде епоха, защото има детайл към историческото време, към което е, разбира се, веднага може да се види в костюмите, в декорите, в начина на говорене, в взаимоотношенията. Да, много е трудно, но пък е нещо, което точно защото го нямаше дълго време, това беше възможност да направим един проект, да сме водещи в нещо, да сме иновативни. Винаги е добре да бъдеш първи в каквото и да е било, а на малкия пазар дори е задължително. Все пак ние не сме най-големия пазар на света, да е в България. Да? Така че това е нещо, което ни провокира и, разбира се, любовта към историята. Това, че пък съвпада с днешния ден, по някакъв начин това вече е случайността, но тя може би е в наша полза, защото когато е най-трудно на човека, на обществото, винаги трябва да се обръща назад към корените си, към историята си. Винаги има какво да се намери, има какво да се научи, има какво да се спомни човек, защото в крайна сметка ние сме, какъвто и да е днешния ден, ние сме държава, която съществува 13 века тук в Европа, на това място, и е оцеляла през какви ли не трудности. Дайте да дадем на нашите зрители малко подробности относно сюжета, защото това, което се знае, е доста оскъдно за момента. Знае се, че историята на една фамилия, знае се, че като във всяка вероятно фамилия има леки дрязги, леки разправи, ама да дадем малко по-пикантни подробности за хората, така кукички да им дадем да се закачат за неделя, да застанат пред телевизора. Кой от двамата иска повече да разкаже? Христо. Благодаря. Аз мисля, че не е много добра идея да разказваме сюжета. Не изцяло, само това, което може. Аз не знам какво точно може да е. Значи, като цяло не е хубаво да преразкажем филма. Това е нещо, което зрители ще си го гледат. Къде ще ме отведете в неделя? Аз като се стана вкъщи пред телевизора, къде ще отида в първата серия? Като зрител. 1908 година, Видин. Точен час не знаем колко красота. В дома на семейство Вълчеви. Като серията започва в Одринска Македония, където Христо води епични битки с Османската империя, защото по това време Македония е част от Османската империя. И големия национален идеал на България и на българите е обединението с Македония. Като става дума за Македония, има ли риск този филм да предизвика някакви скандали с нашите съседи, защото те са много чувствителни на всяка тема. Като се каже само Македония, настръхват и всичко ще бъде гледано под лупа, нали знаете? За мен няма риск, защото историята е такава, каквато се е случила. Който както я интерпретира, е негов проблем. И аз не мисля, че има такъв риск. И да се случи нещо, какво от това. Те непрекъснато търсят проблем, дори там, където няма. Така че. Да. В последните години особено се нагледахме на уникални неща, които са направени там, и страхотен прочит на историята от тяхна страна. Кои историци са ви консултирали, между другото? При всички случаи с този проект политика не правиме. Това е важно да се каже, да. Да, това е художествена измислица. В основата на този проект седи романа Битието от трилогията на Владо Зарев, което е една семейна сага. Избрахме този жанр, избрахме семейната сага, защото всъщност това е историята на едно семейство. Взаимоотношения, личности. Хората не се променят по своя си характер, по своите чувства, по своите възприятия, но как историята, времето и обстоятелствата се проектират върху техните лични съдби, върху техните решения, върху техните чувства, е нещо, което е
интересното и забележителното и което нас ни вълнува и вярваме, че това нещо ще го представим на зрителите. Кои са историците, които са ви консултирали през това време? Гледаме страхотни кадри и кой е оператор също така? Аз се заинтригувах. Освен, че знам, че и ти си снимал. За екипа предлагам Христо да каже, защото той е на снимачната площадка. Първите 2 епизода са снимани от Лоренцо Сенаторе с режисьор Тодор Чапкънов. Следващите 2 епизода също са снимани като режисьор Тодор Чапкънов и оператор Иво Пейчев. За 5 и 6 епизод Евтим ще каже. Скромно. Да. Това са хора, които са снимали само кино до момента, или не само, но главно кино. И като се има предвид огромната и страхотна работа, която е свършена с декори и костюми и начина, по който е заснето, се надяваме, даже сме сигурни, че това ще изглежда различно, доста по-различно от телевизионен сериал. Искам да гледам още. Това са хора с изключителна филмография. Изключителна филмография. А пък както с Лоренцо веднъж си говорихме, ставаше въпрос за някакъв кадър или нещо, начинът по който го направи, и така изказах впечатлението си от това, което направи. Той каза, дари ни само 100 години. Вика в смисъл, вика 100 години история на киното. Той каза най-добро намерено, но ние знаем, че италианците са водещи в филмопроизводството. Да, актьорският състав също изглежда наистина много впечатляващ. Как успя да накараш Йосиф Сърчеджиев да се съгласи? Имаше ли проблем с това? Имаше проблем, затова използвахме насилие. Да. Предложение, на което не може да устои, нали? Да, бой и така нататък. И така прие. За актьорския състав, мисля, че Христо трябва да каже. Аз съм много щастлив с всичките колеги. Повечето от тях познавам, но с много малко от тях бяхме работили заедно. Много съм щастлив с моето българско семейство във филма, с турското семейство също съм много щастлив. И въобще са всички колеги. Трудно ли е да се пренесеш в тази епоха, защото освен, че има различен прочит на историята, може би ние пък и някакси я пренебрегваме по някакъв начин. Специално нашето поколение, че вероятно не знае и чак толкова много за тази история за началото на миналия век. Трябваше ли страшно много да седнеш и да четеш, за да можеш да придобиеш ясна представа за времето, в което трябва да се случват всички тези събития? Ако трябва да съм честен, нищо не съм чел, освен сценария. И това, което каза Евтим, че това няма претенциите да бъде исторически сериал с абсолютно достоверност. И документалист. Точно така. Тук в сюжета има се опира на истински факти, но другото е художествена измислица. Така че лично аз не съм се подготвил много сериозно. Какъв е, как да кажа, малко съвременно в несъвремието, какъв е сленга на филма? Използвате ли типичните за началото на миналия век изрази? Аз много харесвам езика на филма, начинът, по който си говорят героите. Леко архаичен български, с малко повече турцизми, вероятно. Има ли такова нещо? Не, няма много турцизми. Няма, то просто такъв бил когато Христо се прибира вкъщи и баща му казва от днес България е независимо царство, и Христо казва супер! Това е смешка, разбира се. Това е един от големите, как да кажа, една от усилената работа на нашия приятел и колега, продуцента и главен сценарист Иван Спасов. За всяка дума той мисли и изследва и проверява дали тази дума е била в обращение някога. Защото това, което ви го разказах, е смешка, но представете си, ако наистина може ако наистина се случи. Да, просто язък за цялата работа. И това, което е много хубаво, че така актьорите понякога имат проблем с текстовете, които говорят. Говорят по принцип в киното и е много хубаво, че сценаристите ни чуват, когато нещо ни притеснява и реагират. Аз се сетих сега, между другото, да имаше един сериал за цар Симеон преди много години, сериал телевизионен, вътре имаше следната реплика: защо уби прекия си началник? Така че, яко. Така че има примери в тази посока. Думата началник започва от Симеон, така е. Значи, имаше такъв диалог, когато работихме по проекта.
има герой, който е от македонски происход, който е роден в Струмица. Той е зет на Христо. И обсъждахме това дали в неговия говор да сложиме македонско наречие, диалект или нещо такова. Нещо такова, да бъде по-автентичен. Мислихме много върху това, но в крайна сметка се отказахме, защото самите исторически консултанти ни казаха, хората са говорили така, както говорят сега, нали? Това са предобрене на нещата. Няма смисъл да влизате в такива... Но хубаво, че се в момента дадете тия разяснения, защото така спряхте голяма част от евентуално, ако се получат някакви въпроси към вас. Не, то неминуемо ще се получат. Аз ще ви кажа... трябва да приключваме, да. Да, трябва да приключим ли? Да, бързичко, давай. И си свикнал. Не. Довърши го. Не, ставаше въпрос за нещо, за дребен детайл. Знамето в деня на обявяването на независимостта е също каквото е било и днес. Но когато го гледаха приятели и зрители, казват, тук може би сте сбъркали, знамето не може да е било същото. Същото е било. Същото е, добре. Страшно много ви благодарим за това, че бяхте при нас и ви пожелаваме огромен успех. Ние ще бъдем от най-верните фенове и зрители на тази телевизионна сага и наистина стискаме палци всички да я харесват. Ще проверяваме дали сте от фенове. Ако ме разплащате още в неделя, няма да се откаже. Добре. Благодаря ви много за това. Благодаря още веднъж. Благодаря ви и на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас до този момент. Сега ви оставяме във вещите ръце на Жана и нейните сладки приказки и ще бъдем заедно отново утре, точно 6:45. До утре.